Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? България, войната и светът. Тук е министър Николай Милков. Преди първия мандат и Томислав Дончев е тук. Здравейте. В търсене на изгубения компромис ще коментира Петко Георгиев. Здравейте. Времето като вкус и прак, Кирил Маричков е с нас. Тъгата на село Каравелово, репортажът е на Катя Тодорова. Започваме. Политическа криза по време на война, това е най-краткото описание на събитията в България. Започваме разговора от към войната. Добър вечер на министъра на външните работи Николай Милков. Добър вечер, добър вечер. Ясно ли е, господин Милков, на чия страна е България? Така зададен въпроса, година и два месеца след началото на военните действия, звучи наистина стряскащо. Наистина ли не знаем на чия страна е България в тази война? Отговора би могъл да бъде, разбира се, много прост. Дилема няма. България е на страната на 141 държави, които в Общото събрание на ООН гласуваха резолюция в този смисъл. За това да бъдат против гласуваха 7 държави. Добре е да ги изброим, за да знаем кои са. Това са, разбира се, Русия и Беларус, но освен това Корейската народно-демократична република, Никарагуа, Еритрея, също така Мали и Сирия. Разбира се, България няма как да бъде част от тези държави, така че простият отговор е, че България, разбира се, е на страната на международното право, на страната на международния правов ред. Но допускам, че зададен по този начин въпроса в предаване като Панорама, сигурно търси по-сложен отговор. Ами, напротив, аз търсих да чуя думата Украйна, но не го чух. Значи от всичко това, което казахте, не чух думата Украйна. Разбирате ли? За това... Добре, така тогава напрегнах се да я чуя, но не я чух. България подкрепя и тази позиция е заявявана десетки пъти от най-високо равнище до експертните нива. България подкрепя териториалната цялост на Украйна в нейните международно признати граници. Въпросът е дали това е цялостната българска позиция, господин министър, или това е позицията на външно министерство, което трябва да крепи европейските баланси? Еднозначна ли е и ясна ли е тя? Аз смятам, че външно министерство изразява национална позиция в този смисъл. Макар че ако човек наблюдава вътрешния дебат у нас, и даже не толкова междупартиен дебат, колкото по-скоро дебата, който протича в различни медии, може би това би му дало основание да се запита на чия страна е България. Тъй като очевидно е, че редица външнополитически аргументи се използват за вътрешни цели и в този смисъл позицията на България е атакувана от всички страни. Вие осъдихте някои изявления на посланик Митрофанова. Също така говорихте за безпрецедентни руски хибридни атаки. Не се ли забавихте обаче малко с това осъждане? Ние по принцип първоначално смятахме, ако трябва да бъда честен, изобщо да не реагираме. Изявлението на посланник Митрофанова беше направено в една медия, която няма голямо покритие. И всъщност ние искахме да видим дали ще има широк отзвук от това изявление. Ако не беше постигнат такъв отзвук, може би нямаше смисъл да рекламираме, защото това щеше да направи всъщност темата национална. Това щеше да изгради всъщност основание на всички да говорят за това. Тези, които не са чули, да се ориентират и да отидат и да търсят интервюто и така нататък. Заради това, може би, имаше известно забавяне в нашата реакция. Бяхме готови още в петък с реакция, разбира се. Но реагирахме в понеделник, когато всъщност поради това, че изявлението беше подхванато от други медии, темата наистина стана национална. Затова реагирахме в понеделник по този въпрос. Аз задавам тези въпроси, за да задам главния. Дали България подкрепя активно, помага на Украйна, я подкрепя активно или само на думи? България подкрепя активно Украйна. Нека да говорим еднозначно. Всъщност, ние винаги получаваме благодарности
не само от нашите партньори. По-важното е, че от самата Украйна получаваме благодарности за помощта, за позицията ни, за подкрепата ни. България всъщност е дала към момента някъде общата помощ възлиза на повече от 250 милиона евро. Съпоставено с брутния вътрешен продукт на нашата страна, ние се намираме на 6-то място в света по отношение на помощта, която се предоставя на Украйна. Изразена в какво? В пари? Изразена в проценти от брутния вътрешен продукт. Да. Има един сайт statista.com, да, знам, който е афилиран към Европейския съюз, базиран е в Хамбург и на него може да се видят тия данни. На първо място са трите Балтийски републики, следвани от Полша, Съединените щати и България. Това е накратко ситуацията с българската помощ за Украйна. Господин, тук трябва да включим, разбира се, бежанците. Може да се говори на дълго и на широко по този въпрос, но мисля, че зрителите са наясно. Господин министър, имате ли чувството, че по един друг въпрос, Северна Македония, от Скопие ви предизвикват? Отношенията с Република Северна Македония се усложниха съществено след приемането на европейското предложение, което определя точния алгоритъм за това какво трябва да се извърши от властите в Скопие, за да получат те възможност да започнат реални преговори за членство в Европейския съюз. Очевидно, ангажиментите, които те сами поеха с гласуването в техния парламент на европейското предложение, това предложение беше прието от нашия парламент, това предложение беше прието също от всички 26 останали държави членки извън България, но това очевидно създава сериозни проблеми в Скопие, тъй като те трябва да вземат сложни решения. Това са решения близки до катарзис, бих казал. Ситуацията наистина е сложна. Ние не желаем да осложняваме отношенията допълнително, но няма как и да не реагираме на ситуации, които са свързани с проблеми за правата на гражданите, които имат българско самосъзнание в Република Северна Македония, на прояви на открита агресия, на стрелби, на подпалвания и други подобни. Не искам да ги изброявам сега, да не нагнетяваме обстановката. Тук за мен най-сериозният проблем е, че от една страна ние имаме, разбира се, интерес от това да се борим, да защитаваме правата на гражданите, които имат българско самосъзнание в Република Северна Македония. От друга страна ние имаме също много важен приоритет, а именно членството на Република Северна Македония в Европейския съюз. Как се съчетават тези два приоритета? Всъщност това е висшия пилотаж в момента. Това, което ние трябва да направим, е да реализираме по възможност и двете. В този смисъл аз бих искал да кажа, че все пак отстъпление от правата на българите, отстъпление от това да се борим с езика на омразата, да се борим с дискриминацията, не е възможно, защото това е отстъпление от принципи и от ценности. Като казахте Европейски съюз, събитие от деня, вие смятате ли, че има ясна връзка между закъснялото българско членство в Шенген и контрола на главния прокурор? Защото днес Иван Гешев се обърна към вас с мнението, че няма такава връзка. Аз в този смисъл съм длъжен да направя следното, а именно да кажа в България това, което очакват нашите партньори. Това е условие, което е поставено на България за Шенген. Аз не мога да го интерпретирам. Нека да го интерпретират юристи, Конституционен съд, Народно събрание. Тоест, какво ще отговорите на Гешев? Че това е позицията на Нидерландия, това е позицията на редица други държави, членки в Европейския съюз. Господин министър, президентът назначава служебното правителство и де-факто назначаването на посланици е в неговите ръце, в едни ръце. И правителството, и президентството. Трябваше ли тогава да бъдат назначавани толкова много нови посланици? В закона за дипломатическата служба е записано, че тя работи на принципа на ротацията. Ако служебни правителства не бяха назначавали посланици, както сега това се случва,
Тъй като последното редовно правителство в рамките на своите 7 или 8 месеца управление не назначи посланици, последната ротация, която щеше да бъде към момента случила се, щеше да бъде такава от преди 2 години. Това е невъзможно. Това е изключително голямо закъснение. В продължение на година и 2 месеца, не, може би да, година и месец, ние нямаме посланник в НАТО в условията на война, която се води много близо до нашите граници. Конкретно на въпроса ви, хората, които са предложени на президента от страна на правителството, са това, с което Външно министерство разполага. Аз съм в много голяма степен убеден, че списъкът щеше да бъде много подобен, ако не същия, и ако редовно правителство беше правило тия предложения. И бих искал така да помоля, може би главно хората, които пишат по тия въпроси, нека да не етикетираме хората, тъй като това презюмиране, тая презумпция, че това са хора назначени от президента, но видите ли, те може би няма да бъдат одобрени от редовно правителство, на практика връзва ръцете на тези посланици. Това са хора, които биха отишли в страните на акредитация с етикета, че те нямат доверие на своето правителство. Това е голям проблем, защото всъщност ограничава възможностите за правене на външна политика. И от друга страна, това е голям проблем и за самата дипломатическа служба, защото етикетира хора вътре в нея като хора на президента, други, които не са на президента и може да се опитат да се възползват от това, като се позиционират като противници, да речем, нали, на някаква линия на поведение. В продължение на десетилетия ние се борим да не се случва това, да изградим солидна дипломатическа служба, професионална. Тези хора са акредитирани от много повече от един президент. Повечето имат мандати акредитирани от господин Плевнелиев и от преди това. Моя първи мандат е подписан от Петър Стоянов, например. Вие споменахте посланника в НАТО, това ще сте вие. Това означава ли, че ще бъде назначен сега от президента нов служебен външен министър? Смятам, че това е решение, което той ще вземе, кога точно би следвало аз да замина за НАТО. И в зависимост от това ще бъде взето и решението дали трябва да бъде назначен нов служебен министър или не. Към момента аз не мога да изнеса такава информация, но разбира се, логиката на едно такова назначение е, че то е спешно. Именно заради това беше и направено по този начин. В интерес на истината, може би с което да завърша по тая тема, когато функционираше предходното 48-о Народно събрание, аз бях попитан в Комисията по външна политика и контекста на въпроса беше защо служебното правителство все още не назначава посланник в НАТО. Обясних, че ние ще изчакаме известно време, защото те могат да формират редовно правителство, но ако такова не бъде формирано, ние ще трябва при следващ мандат да предложим. Така и стана. Добре, благодаря ви за сега, господин министър. Преди да продължим с политическата криза, да видим поглед към карловското село Каравелово. Помните, там имаше опустошително наводнение. Катя Тодорова отиде там година по-късно. Тухла по тухла. Градят живота си отново. 8 месеца след наводнението в село Каравелово, тези хора още не могат да възстановят дома си. Разчитат само на ръцете си. Живели са без ток, месеци без вода, сред кал, прах, изтощение. Ми то няма вариант да се откажем. Ако се откажем, се едно, че изоставяме това, където си наше. Няма да се откажем. Валяло е и селото пак е потънуло в кал. Всеки се бори с нещо свое. Бедствието не е свършило. Мнозина са изпокарани, разделени. За помощи, от липса на справедливост, от дълго очакване, незгодите след потопа да свършат. Но те не свършват. Уморени са. Нормално е, защото всеки завижда на другия. На тоя дадаха повече, на другия дадаха по-малко. Нормално е да се изпокарат, ама няма смисъл. Няма. Да. И да се скараш по-добре комшията, че помогне, отколкото да си изпокаран. Не е ли така? Надяваме се на хората, които сме тук, да си помагаме и на друг.
който го осъзнае, че ако си помагаме, нещата ще са по-добре. А пък ако сме разделени, кой с кого ще си помогне? Ако, примерно, ти си паднал гьол и някой да дигни къв смисъл от тази цялата работа. Човешкото, човекът трябва да заговори о всеки човек. Така го разбирам аз. И надявам се повече хора да го разбират. Не знам защо не го правят. С носталгия си спомнят за времето, когато тук били доброволците. Не знае ли кой им помага? Просто хора. Било трудно, но не се чувствали сами. Сега усещането е за безвремие, в което само проблемите са постоянни. Стока, водата, къщите, майсторите, вечната кал. Най-много ме ядосва безхаберието на политиците, безхаберието на тия отгоре. Това ме ядосва. Че те си крадат, те лъжат и си гледат тяхното си въртът и това е. От такива хора като нас само страдат. Те са изпокарани, ама те си тъпчат гушките, а пък ние тук само тикаме количките и се чудим как да пистим. Те пак да са изпокарани, като са изпокарани да напускат. Що стоят горе, искат пари. Ще гласувам и всеки 6 месеца. Ми дайте парите на болните, дайте парите на деца, толкова страдат. Що ще ги давам и на тях? Селото се възстановява бавно. Реката се чисти и по разкалените улици непрекъснато се движат камиони, извозващи пясък. Сменят се водопроводите. Но хората, останали без дом, се чувстват оставени сами на себе си. Изморили сте се, виждам. Ими как няма да се изморим? Работим, да. Мъчим се да оправим и няма на какво да се зарадваме на този етап. Трудно е, но ще се възстановим. Къщата на тези хора е съвсем близо до реката и е сред най-пострадалите. Отишъл си е трудът на три поколения. Получили са помощи, но те са напълно недостатъчни за да се справят. Политиката е безкрайно далеч от техния свят. Парламента са едни и същи. Те не могат да се разбират от 2-3 години. И нови избори да има, няма да е по-различно. Само... Пак ще бъде същото. Само за какво да ходя да гласувам? Временен мост свърза селото. Още седят фургоните, в които никой не живее. Местните искали да ги ползват поне за баня, но то пък вода нямало. Тук още няма отговор каква е причината за бедствието. Природата, нечия алчност, години небрежност. Къщата на Павлина Балтова вече не става за живот. Приотила се при сина си. Стъписващо е да чуеш от 75 годишна жена, че светът наоколо е загубил душата си. Просто е натрупала много тъга. Няма я. Загуби се. Отчуждиха се хората. Първо не си съчувстват. Съчувствие в хората няма. Бедствието го показа. Не мога да разбера защо хората започнаха да се групират, защо започнаха да се мразат, защо започнаха да си правят всичко като че ли с злоба. Хората не се обичат и природата не ни обича. И тя го доказа. Доказа го тая природа, че не сме ли единни, ще ни се случват най-лошите работи в този живот. Нас не изоставиха доброволците. Да. Това, което мога да кажа, мога да ви кажа, че аз съм... Не мога да нямам думи и бедни ми речника да ви кажа какво тия хора какво направиха за нас от цялата страна. Аз не вярвах, че в България може да има толкова задружни хора. И те сами се организираха. От различни краища не се познават. Аз само гледам и викам, откъде тия хора така? Така се сдружиха, така се разбраха. И толкова много работа откараха. И толкова задружни. Някъде там край реката бил нейният дом. Стихията го направила необитаем. Тъгува за цветните градини, които вече ги няма. Ние ще умрем в мизерия и в мърсотия. Това няма да се оправи, не виждам. Поне за тези, които са на моите години, не виждам. Е, не е ли много тъжно това? Жестоко е, много е жестоко, много е тъжно. Но ето, това са 7 месеца. Ние още тънем в кълта. Много ми е мъчно. За това село, аз не съм родена тук, нали? Тук не ми е родния дом, но тук си отгледах децата и изобщо ми е много мъчно. В тези трудни дни, освен дома си, трябвало да спасява и читалището. Тя е негов председател. Дора Шопова и съпругът ти Вълко се притекли на помощ. Изправили се срещу стихията, после дошли помощници и се справили, спасили го.
Но то не само вода. Това беше кал, тиня, вода, дървета. Дървета, цели трупови дървета. Ето, е това и така беше. Всичко беше залято. Целият първи етаж. Това тук основно започнахме с моя мъж. С грибла, с лопати. А после, в последствие, дойде войската. 61-ва Стрямска бригада. Аз съм страшно много благодарна и им благодаря още веднъж, мили момичета и момчета, вие бяхте възхитителни, трудолюбиви деца. Истината е, че когато човек го иска, когато човек желае нещо да се случи, то се случва. Само те си знаят колко труд са хвърлили. Дора мечтае детската градина в селото да се възстанови. Старото училище да не пустее. Много работа има завършена в село Каравелово. Призовавам, който може, който има пари, дали в старчески дом, дали в нещо, да го притвори това. Училище е разкошно, голямо е, сградата е масивна, но тя тече. Тази вечер читалището ще се оживи. Събира се местните самодейци. Време е за малко радост. Вече имат пияно. Намерили са дарители. Поръчали са нови столове. Местният художник Васил Василев, макар пострадал от наводнението, е нарисувал нов портрет на Левски. Да го вижда всеки, който влиза тук. На Гергьовден ще вържат люлка на двора. Да не ги победи кълта. Репортажът много интересно показва две Българии, които като че ли съществуват едновременно. В едната нищо не се оправя, но в другата се появяват невероятни хора, като жената от читалището, като армията, като доброволците, които изведнъж оправят всичко. Добър вечер на Томислав Дончев, заместник-председател на ГЕРБ. Здравейте. Сега, много поучителен репортаж. Защо? Вероятно, отговорите на всички въпроси, които ми зададете, ги има вътре. Така че, ако искате, може просто го пуснете още веднъж. Включено и репликата е, че по-добре съседът ти да помогне, отколкото да си скаран с него. А това, че света е загубил душата си, дори си го записах. Вие чухте ли обаче критиките към политиците, всичките? Да. Справедливи ли са те? Абсолютно справедливи. И към вас ли? Доколкото и аз изпълнявам сходно занятие и към мен. И към мен, въпреки че тя колективната отговорност е спорна тема, аз гледайки парламента отвътре, не го виждам по много по-различен начин от тези, които го гледат през телевизионния екран. И когато на едно място, обществена група, има проблеми, види едни уж сериозни хора, които се карат и не са в състояние да произведат нищо, едва ли си мислят много хубави работи за нас, в това число и за мен. По-близо ли сте до кабинет, отколкото от преди седмица? Или по-далече? Трудно ми е да отговоря. При цялото уважение към предаването, сериозността на ефира, но по-скоро си мисля, че това може би не е най-правилният въпрос. Най-правилният въпрос е в България има ли мнозинство за, мога да почна да изреждам, бързо приемане на нормален бюджет. Като казвам нормален бюджет, аз имам няколко изисквания към него. Той да не задлъжнява държавата, или поне да спрем темповете на задлъжняване, да осигури път на България към еврозоната, да покрива основните нужди, основните задължения на държавата. Пак дори във връзка с този репортаж, който гледахме преди малко. Мнозинство, което да следва основните приоритети на страната. Само кратка вметка, ненормален ли е бюджета на служебното правителство? Той е удължителен бюджет. Освен това, служебното правителство няма да го критикувам по една проста причина. Каквато и критика да отправя към тях, господин министър ще ми каже, изберете си нормално правителство и направете нещата по-добре. И ще бъде прав. Но, нито едно от тези неща не е просто техническо упражнение. За да се приеме такъв бюджет, са необходими усилия, то не са счетоводни упражнения. Свиването на примерно 6 милиарда дефицит изисква политическа воля, силно мнозинство в парламента, което да се вземе с тези задачи. И да, тук правителството за мен е по-скоро инструментален фактор, а не, може би, най-важното, както
личеше от въпроса ви. Тоест, кой се занимава с глупости в момента? Вие ли? Обществото ли? Вашите противници ли? Кой се занимава с маловажните неща? Не, ако трябва да търся кусур на някой, ще намеря кусур на политиците. Изобщо нелепо е някой политик да коментира, гражданите, работодателите си. Абсолютно, абсолютно нелепо е. Но това е същественият въпрос. И пак връщайки се на това, което ме попитахте в началото, има прогрес. Има обща законодателна програма. Текат разговори по приоритети и политики. Бих казал, че без да са безбрежни, по отношение на огромна част от темите има консенсус. Тук нещата на финала, защото третата стъпка за мен е избора на правителство, има опасност да станат заложник на някаква доза политически инат. Защото или има мнозинство, или няма. Или има сговор, обща воля да се работи по дадени приоритети, или няма. Сега, разбира се, в политиката, както във всяко сложно занятие, има правила, някои са писани, някои са неписани. Не е редно. Не е редно втория да предложи кабинет с изцяло титулярен политически състав, всичките лидери на партии, и да каже на първия, просто ни подкрепете. В някаква степен е несериозно. Само Кирил Петков и Асен Василев ли са проблема от това, което изтече? Проблема е в подхода. Проблема е в подхода. Втория, всички... Те не казват, че са го дали те. Те казват днес, това са имена. Аз чух много внимателно. Господин Денков го слушах много внимателно сутринта по една друга телевизия. Фактически потвърди или изрази желанието си. Всички тези фигури са част от кабинета. Но подходът е проблема, не имената. Разбира се, имената могат да бъдат обект на друг коментар. В политиката имената, особено когато говорим за министерски съвет, винаги имат значение. Подходът е грешен. По силата на каква политическа логика, втория ще каже на първия, ти, както се казва, ще гледаш отстрани, ние ще си излъчим всичките лидери, или половината, или две трети от тях, няма значение, и ще си направим кабинет и ми разберете, добре, аз съм бил всякакъв. Аз съм бил всякакъв. Май не съм бил само областен управител. Когато имаш паритет, или хубаво да напомня за всеки път, че все пак има първи и втори. Истински адекватен контрол, поемането на отговорност за нещо, става с някаква форма за участие. Или другия вариант, който е напълно приемлив, всички да направим крачка назад и двете партии да кажат, време е да инвестираме не в разделение, в малко разум. Хайде да се опитаме да намерим не толкова ярки политически фигури. Експерти, доказани хора, България има такива. Да сформираме един кабинет, в който нито един от председателите на партиите, заместник-председателите, няма да участва, да го подкрепим заедно и като ставаше дума кой ще го контролира, заедно да го контролираме от парламент. Това също е възможно. Въпросът е, и двете ли бихте подкрепили? Да речем, влизат политици от тях, влизат политици от вас, единия вариант. Може да не са от първата редица. И втория вариант, влизат изцяло технократи и експерти. И двата варианта са възможни. Примерно, академик Денков проблем ли е да е премиер? Не, аз отказвам да водя разговор за персони, не че имам притеснение, защото и от професионални, и от личностни качества мога да коментирам всеки, но не личността в момента е темата. Вижте, ситуацията е следната. Има пожар. И тук не преувеличавам. Има пожар. И вместо ние заедно бързо да се хванем да гасим пожара, един си прави снимка, друг пуска сирените на противопожарния автомобил, а истината е просто, някой трябва да хвани бъркуче да гаси пожар. Това е просто казано, но всъщност трябва да се изтанцуват някакви компромиси. Вие, като че ли, имате 2% на изборите повече. Но не отстъпвате ли вие повече в момента? Това не означава ли, че силата не е с вас? То по принцип този, който е по-силен, е по-отстъпчив. Всички трябва да направят компромиси. Всички трябва да направят компромиси, но в някаква степен в компромиса трябва да има някаква съразмерност. Не е редно само един да прави компромисите. Приехме, че правителство може да не е с първия мандат. Приехме хипотезата той да е политически стерилно или от не толкова ярко обагрени фигури, без коментар, без участие на лидерите, но всички трябва да правят компромис. Впрочем, ако има
мяра за компромиса в политиката, логиката е такава, повече компромиси прави по-малки. Редно и другите да направят компромиси. Ако мислите, че ние не понасяме щети от целия процес, се лъжат. Има и много наши поддръжници и членове, които са много недоволни от това, което се случва. Но в политиката е голяма грешка само да се водиш по това, което ти нашепват най-радикалните избиратели. Това изобщо не е беззначено. Истинският лидер създава посока, убеждава. Не само се води по радикалните настроения, които примерно той е предизвикал. Вие дадохте срок до неделя вечерта. Айде да го кажем до понеделник сутринта. Те казват, до вторник няма да има имена. Той е ден фатален. Може ли да се окаже от понеделник сутринта до вторник сутринта? Айде не го драматизираме това с всякакъв тип срокове, но ще обясня. Може да се окажем в ситуация във вторник да имаме връчен мандат. И само да напомня, ние бяхме тъй толерантни, че се бяхме съгласили да кажем, че втория мандат, ако е възможен, ако това, което се предлага, е приемливо, ние сме готови да се откажем. Защото, ако да повторя с това, което започнах, или има мнозинство, или няма. В този смисъл, въпросите, които задават на нас, са абсолютно релевантни по отношение на основните ни опоненти или партньори, съзнавам иронията на ситуацията. Хана, правете коалиция с другите. Едно такова подкамване има. Ами то ние може да говорим по същия начин. Ако не може да работите с нас, хана правете с другите. И то не, че има политическа сила, с която сътрудничеството е забранено, но просто има естествени форми на партньорство, логични, такива, които могат да произведат нещо, и такива, които предизвикат само нови обществени разделения и недоволство. Като казвате естествени форми на партньорство, нека си представим един триъгълник. ГЕРБ, президентът, градските либерали с техните две партии. Ох, това е сложен триъгълник. Сложен триъгълник. Кой е по-близък в този триъгълник до другия? Вие до кого сте по-близко? Сега, ако трябва да правим прецизен анализ, с господин президента имаме исторически сложни отношения. Да, ама в момента се поопростиха. Не. Така ли? Не. Към момента, да кажем, станаха по-малко емоционални и доста по-институционални. Само ще ви напомня, че преди година и половина имахме собствен кандидат за президент и направихме всичко възможно да има най-добър резултат. Но ситуацията е такава, че един продължаващ конфликти с президента не мисля, че би улеснил политическата картина. А иначе ние като истинска народна партия имаме представители от всички обществени кръгове, в това число и градски либерали, може би не толкова, колкото в други партии. Вашият усет какво ви казва? Ще има ли по-скоро правителство? Тук не говорим за удивителния талант на някой да прогнозират какво ще бъде времето. Това не са неща, които не зависят от нас. Зависят от нас. От хората, които са в парламента, от лидерите на партиите. Време е за мъдрост, време е всеки да отстъпи малко от политическото его, да загърби политически егоизъм, защото това, което забравяме в този разговор, кой когото, първия, че има неща завършени. И то сериозни неща и неща, които няма да станат лесно. Аз не случайно започнах с това, че трябва голямо и силно мнозинство. Бюджетната консолидация, както академично и хубаво се казва. Бюджетната консолидация, преведено с малко по-прости термини, означава държавата да спре да трупа дългове. Този процес не е лесен. Той включва и непопулярни решения. Това не може да се прави нито с 65, нито с 70, нито с 80 гласа в парламента. Последно, все пак. Представете... Не, последно, може да им поканите още един път. Да, разбира се, аз винаги с удоволствие, но представете си, събуждате се във вторник, чувате един списък имена и там Кирил Петков, Асен Василев не ги чувате. Готово ли е? Имаме ли правителство? Коментирахме с вас кое е възможно и кое е възможно и невъзможно. И проблемът не е толкова в имената, в подхода. Тоест, не е ясно дали ако не чуете тези имена, ще има правителство или няма. Вижте, огледалният подход на този, който виждаме, ние да бяхме номинирали Бойко Борисов за министър-председател, известни персони от първия ред в парламента за министри, за вице-премиери
и заедно да си меряхме кое правителство е, кое правителство е по-добро. Подходът е сбъркан. Добре. Добър вечер на журналиста Петко Георгиев. Добър вечер. Така както сега на вас спокойно мога да задам въпроса, ще има ли кабинет, защото вие гледате отстрани. Ха-ха. Погледа отстрани понякога сигурно е по-адекватен. Зависи от един-двама души. Не знам какво мислят те. Моето усещане е, че ще има. Но аз също смятам, че подходът е сбъркан. Смятам, че е съвсем логично инициативата да е в ръцете на ГЕРБ. Ако ценността да се направи съвместно управление с Продължаваме промяната и Демократична България наистина толкова приоритетна, до този момент се надявах да чуя някаква формула, някакво предложение как да бъде структурирано това. В момента чуваме само така изброяване на имена, което е абсолютно безсмислено в тази ситуация. И кажете вие пък да ви кажем ние, някак си ми се струва несериозна тази работа, честно казвам, и от двете страни. Извинявам се на тук присъстващите, но така ми се струва. А изглежда компромисът ще се кове в празничните дни, така ли изглежда? Вижте, за компромиса, аз искам да поговорим малко за компромиса, да, ако ми разрешете. Компромисът е инструмент, той не е ценност. Компромисът не е свръхценност сам по себе си. Има безсмислени компромиси, има смислени компромиси. Аз изпомням за един смешен компромис. Като падна комунизма, на държавния глава известно време му се казваше председател в скоби президент. Помням. Председател в скоби президент. Помним. Това беше някакъв глупав компромис, смешен, вреден, пародиен. Имаше компромис преди 7-8 години, вече не си спомням кога, който дори беше наречен исторически компромис. Провала с съдебната реформа, с дълбочинната съдебна реформа, която трябваше да се случи. Това е един безсмислен компромис. Има компромиси, които работят и които трябва да се намерят. Аз съм сигурен. Абсолютно съм съгласен, че има приоритети към тези, които изброи господин Дончев. На първо място бих поставил отстраняването на пропутинското въздействие върху изпълнителната власт в България, на което сме свидетели, за съжаление. Пак никаква обида, надявам се, персонална не поемате за това, господин министър, но за съжаление президента Радев даде достатъчно индикации, че в една такава кризисна ситуация не отстоява цивилизационния избор на България достатъчно категорично. Да не навлизаме в подробности, опита да се върне Газпром на пазара, заплахите с вето срещу санкциите, срещу Русия в Европейския съюз и така нататък. Този приоритет би го направил. Има неща, за които трябва да бъдат направени компромиси. Съгласен съм. Но има неща, с които не могат да бъдат правени компромиси. Ценностите са такива неща. Човешките ценности, европейските ценности са неща, с които компромиси не могат да бъдат правени. Точно така. Давам един пример. Компромисът, който България живее, неясно защо, в България свободно се проповядва фашизъм. В България, независимо от съществуването на текст в наказателния кодекс, като във всички цивилизовани страни по света, който изрично казва, че отричането, оправдаването и омалуважаването на военни престъпления се наказва с затвор. Това нещо ние го слушаме по цял ден, по радио, по телевизия и в интернет. Не знам, службите, които се занимават с национална сигурност, прокуратурата, имат ли TikTok акаунти, да влезат вътре, да видят каква първобитна, просташка, фашистка идеология се проповядва. За това нещо има текстове в наказателния кодекс. С това нещо компромиси не може. Друго нещо, с което не може компромиси, и е пак на ниво ценности. Не може да има компромиси с корупцията. Не може 30% от една магистрала, да вземем най-елементарния случай, 30% от асфалта на една магистрала да го няма и да направим компромис. Да кажем, бай да бе, сега голяма работа, нали? Другите 70 са там, давайте, ще караме по нея. Който взел парите, взел, прощаваме се и караме напред, защото имаме други цели. Не може. Има смислени компромиси и те трябва да бъдат направени, има и безсмислени. И тук вече би била действително в дълбочина сериозната дилема и сериозния разговор. Сега всички знаем, изброихме тук съвсем правилно и от много месеци насам, кои са приоритетите. Еврозона, Шенген, да споменем само два от тях. Но еврозоната, това не е да докараме до 3% дефицита.
Шенген това не е да оправим оградата на Турция. Не, да докараме дефицита на 3%, защото около 4% няма еврозона. Не е само това. И не е само да направим, оградата с Турция. Шенген, господин министър, абсолютно правилно каза, впрочем, главният прокурор също в нещо има основания. Той казва, вижте документите на Европейския парламент и на Европейската комисия. Да, те казват едно, обаче решенията ги вземат държавните ръководители на страните от еврозоната, които заседават на Европейския съвет. Един от тях е Холандия, един от тях е Австрия, които казват, че такова нещо без приемане на законите за борба с корупцията и с организираната престъпност няма как да се случи. И тук отиваме, добре, ще работим същото работа с Шенген. Същата причина и за еврозоната. Очевидно, там Европейската централна банка иска да има сигурност, че освен техническите критерии, България отговаря и на критериите, които са свързани дълбочинно. Когато се достигне до този компромис, когато се достигне до този разговор, вече имаме веднъж историческия пример на така наречен исторически компромис, как уж обединени от една ценност за борба с корупцията, съюзниците се разпадат, защото един от тях има повече кураж да отиде по-надалече, друг не иска да ходи чак толкова. Ама въпросът е, кое е по-добре за България? Да има едно правителство, от което мнозина, да не кажа, всички ще недоволстват, и техните, и техните, и техните, и третите, и четвъртите, които не са вътре, да не ги изброявам, или и нови избори? Вижте, според мен доминанта в момента, наистина, е отстраняване на руското въздействие върху изпълнителната власт в България. Така че правителство, излъчено от сегашното Народно събрание, независимо от това каква ще бъде формулата на това правителство, ще свърши тази задача. Имали сме много сложни правителства. Впрочем, господин Маричков е жив участник и свидетел на тези събития, но наистина едно от формулите, които се обсъждат последните дни, това е повторение или някакъв вид възпроизводство на формулата на правителството на Димитър Попов, което се ползваше в онези 10-11-12 месеца на своето съществуване по времето на Великото народно събрание с мнозинство от 430 души в 340 души в 400 души народно събрание. Широко мнозинство от всякъде. Всички го мразеха, едни други вътре не се обичаха. Но за някакъв определен период от време успя да свърши работа. И ако трябва да търсим някаква по-далечна, по-дълбока аналогия с това, свърши работа, защото в парламента осъзнаваха, че нямат алтернатива на това правителство и защото имаха смелостта на ключови позиции да поставят реформатори. Иван Костов, Иван Пушкаров, Димитър Луджев бяха наистина ключовите хора, които движеха това правителство, което свърши много работа за 10-11 месеца. Само да отговори министър Милков, дали има руско влияние върху вас, т.е. върху изпълнителната власт в България? Категорично, кратко и ясно, да. Мен ме критикуват понякога, че съм прекалено радикален с изказвания, които са свързани с критика на Русия. Това, което през последните месеци се случи, беше пълна диверсификация по отношение на газовите доставки от Русия. Подписани договори за атомното гориво. Редица други неща мога да продължавам. Аз лично не мога да приема тая теза. И ми се струва, че това е по-скоро вътрешна теза. Никой отвън не е споделил това нещо. Включително секретарът Блинкен или секретарът Клеверли или всички хора, с които говоря. Наистина не мога да приема тази теза. Господин Дончев? Аз имам коментар. Понеже господин Георгиев каза, че формулата трябва да я зададе първия, аз само да напомня, че ние формулата изработихме. Ние казахме, че естественото партньорство, това, което би могло да произведе смислени решения между първия и втория. И сме склонни на компромиси и направихме такива. Ако очаквания компромис ние да се саморазпуснем или, примерно, господин Василев да поеме ръководство на нашата група, това е неестествен компромис, който никой не би, надявам се, не би имал наглостта да иска от нас. И подружен... На което към оказвате формула, че не разбирам. Формулата е с кого ще работим. Това е началото на формулата. Корен, фундамента. Коалиция ли ще бъде, експертно правителство ли ще бъде? Ако сте ме слушали, изредих всеки от вариантите. Правителство на младсинството ли ще бъде? На това му казваме формула. Аз изредих вариантите, които са възможни, или правителство с участие на представители на едната и на другата политическа сила, или политически стерилно правителство между първия и втория. Какво неясно има тук? Какво предложихте на втория? От тези трите формули?
Той да ви предложи състав на кабинет. Точно така. Това е вашата формула. Не. Странно ми е. Водим разговор, в който един е глух. Да. Предложихме подкрепа на втория, което все пак е нетипична политическа конструкция, да. Но все пак, като персонален състав и като политическа логика, кабинетът трябва да е приемлив. Добре, предложете. Приемлив кабинет. Какво ви пречи? За трети път ГЕРБ печели избори в последните две години. Така, предложете кабинет. А кой друг успя да направи правителство, като казвате... Е, само печели. Тези, с които в момента преговаряте. Така. И още едно... Така ли е? Не е ли така? Кое не е така? Само те направиха правителство. Чудесно. И какво стана с това? Сега сте вие наред. Това казвам. Ще направим всичко възможно. Радвам се да го чуя. Аз не разбирам част от аргументите на господин Гордиев и още нещо. Когато коментираме дебелината на асфалта, хайде да не бъркаме констатациите на политик със становище на компетентен орган. Към момента това е становище на политик. Когато компетентен орган се произнесе, че някъде има нарушение, аз два пъти повече от вас ще настоявам цялата сила на закона да се стовари върху това, което е вършил нещо нередно. Или така? Добре, така трябва да бъде. Точно така. Добре. Сега ще се върнем още... И все пак всички трябва да правим компромиси. Но не с ценности. Не и със самия себе си, защото ако правиш... С ценности. Ако правиш прекалено големи компромиси с себе си, в един момент се превръщаш в компромис. Точно така. Аз искам сега да се върнем... Ще стигнем до компромиса по много обиколен път, но искам да се върнем много години назад. Едно от най-големите имена в българския рок, Кирил Маричков, написа биографична книга. Добър вечер. Тя се казва «На прага на времето». Игра на думи от две класически песни на Щурците. Сега да чуем малко от едната, «Вкусът на времето». Внимавайте, връщаме се в началото на 80-те. Сега в книгата пишете, че първата ви идея за тази песен било да е за грипа. Дори сте щели да кашляте. Не на тази песен. На 20 век. Да. Щеше да бъде много оригинално. Щях да ви обявят за пророци в момента. Да, може би. Само че се отказах, тогава не ми се стори. Така наистина на 20 век. Написах го този текст и изведнъж... Си казаха да я нещо малко по-друго. Все пак това е прекалено. Песен за грипа, ама наистина, да. Така станаха нещата. За 20 век тя беше две години по-рано, нали? Преди... Тя беше, да, две години по-рано от Вкусът на времето. Вкусът на времето. Да. Тоест, точно 80-та година. Да. Това ли беше върхът на Щурците между 80-та и 84-та? Да. Между 80-та и 87-та. Да. Тези години бяха, да, най-щастливите, най-плодотворните, най-успешните. Това беше късният соц. Беше малко, как да кажа, някакво след 80-та, някакъв ветрец за духа малко по-различен. Перестройката започна и някак си вече рока не беше толкова страшно забранен. Въпреки това вие... Цензурата остана, но главно за текста. Не толкова за музиката. Въпреки това... Там пишете, какво е да видиш как бият твоята публика, докато пееш? Ами отвратително е и за това ние в 87-ма година, това беше една, може би, основната причина, заради която спряхме активната си дейност, защото на мен ми омръзна да гледам как хората, които ни обичат и които ни подкрепят, и които се радват, и които просто са щастливи, че
че сме там, ги бият с палки и в един момент дори барети. Тоест, когато беше възродителния процес, по нашите концерти вече имаше барети, които биеха непрекъснато публиката от първите редове. Горките хеви метали пострадваха най-много, защото те бяха първи на първи ред и обикновено ставаха прави. Не седяха с заковани за пода крака спирони. И малко така реагираха нормално, както трябва да се реагира. И ги биеха. Също в книгата разказвате една ваша история с едни комсомолци, където вие доста непредпазливо им обяснявате за това, че рокът е съпротива и срещу левите, и срещу десните. Ами... Още ли мислите така? Бил съм доста наивен, за да мисля, че с комсомола може да се разговаря човешки по това време. Защото аз наистина имаше един сега... Аз съм го написал в книгата, сега ще му кажа и акцента, с който там... Това стана след едни балове в художествената академия, където... И това съм го описал в книгата, между другото, където ние бяхме така... Тогава правихме главно кавари. Става въпрос за 69-70-та година. Имахме наши песни, малко сравнително. И пееме ние там Led Zeppelin, разни така, Deep Purple, Beatles, разбира се, последния албум Abbey Road. И помна си лобното парче, беше Come Together на Beatles. Някакъв ми прави така там, видимо нетрезво състояние. После разбрах, че долу в мазето под Художествената академия има едно барче, в което седат комсомолците и щипат една гола циганка, която танцува на масата пред тях и пият вино или ракия. Това не знам, не съм уточнил точно. И в един момент влезал някакъв при тях, каза ми там, моя картица имаше там, между тях, т.е. наш приятел, и казва, че някой казал, та у нея хулигани горе, нещо страшно става, нали, какво пеят, идеологическа диверсия, нали, така се наричаше, пеят американска музика, тя беше английска повече, между другото, а не американска, и това, че те щипат циганката и пият вино, не е лошото. Лошото е, че някакви горе пеят Beatles и Rolling Stones и Deep Purple. И това се качи, един от тях се качи на сцената. Пак няма да му кажа името. Както не съм го казал и в книгата, но го описвам достатъчно добре, за да се сетат хората кой е. Вика, свърши песента към тогава, отивам при него и му казвам, и той вика, от този момент нататък само хора и ръченици. Само хора и ръченици. Викам, излезте, кажете го това. Аз съм представител на младеща ми. Добре тогава, излезте, кажете го на микрофона. Той вика, ти ще го кажеш. Викам, няма проблеми, добре. Аз ще им кажа. И им казах, тук един казва да пеем само хора и ръченици. И ние бихме пяли, ама не знаем. Не знаем. Просто ние свирим тая музика и... Почна там, но какво стана? Страшно стана. Той разбра, че не е популярен сред младеща, на която е представител, и реши да си отиде от сцената. Обаче те по пътя малко го набиха. И след това ви спряха вас. И след това ние, да, виновни, наказаха ни. И аз на всичкото отгоре, защото там имаше един и сега, точно ще му кажа акцента, записват там. Значи седат портретите от среща, една маса зелено сукно. Т.е. викнаха ни в ЦК на комсомола на следващия ден. И отзад така Тодор Живков, Ленин, нали, Маркс, там, кои бяха 4-5 портрета. И те са с едни бележници да записват трима души. И единият там на идеологическия, другия на културния, не знам си какво. И един от тях вика, абе, момчета, кажете, каква е вашата концепция там? И аз викам, концепция. И ето тук почнаха глупостите от моя страна. Да, обаче... Реших да им обяснявам... Какво че... е рок-н-рол, е опозиция... Не, какво е, че хипарското движение е против войната в Виетнам, даже, нали, и ето, те защо спират тази музика, като хипитата я обичат и въобще рок-н-рола... Вашите идоли Битълз бяха леви. И те казаха накрая, какво казаха? Мичи, вие сте последователи на Маркозева,
Аз се почудих какво е това. После оказа, че това е Маркузе, а не Маркузе. Фридрих Маркузе. В библиотеката отиде, за да разбере кой е това, на който съм последовател. Той на всичкото отгоре се оказа някакъв левичар, голям, такъв знаме на хипитата обаче бил. Намерих една негова книга на английски и разбрах горе-долу кой е. Въпросът е точно това, че вашите идоли бяха леви, Битълс. А тук не беше ли голямата ирония, че вие бяхте десни? Ние не сме били десни, ние просто сме свирили рок-н-рол. А той се оказа, че това, което аз специално мисля, че комунистите никога не са били леви, наистина. А въпросът е, че през 70... Те са нещо много близо. Знаете ли, това е като една окръжност там. Те са в двата края, не на права линия, ултралевите и ултрадесните, те са в двата края на една окръжност и всъщност са един до друг и са ръгат с лакти. Единия с левия, другия с десния лакет. През 70-те, 80-те рок-н-рола не беше ли единствената опозиция в България и това не е ли нещо тъжно за българското общество? Сега мога да кажа, че рок-н-рола промени нещата в целия свят. Не само в България. И той има по-голяма роля за, как да кажа, освобождаването на съзнанието, както тук, така и там. Само, че там той наистина в Америка, аз съм го виждал с очите си това нещо, един от водещ по известно радио държи плоча на Битълс и вика, тази комунистическа музика да, няма да я допуснем в Америка и чупи плочи. Но там е демокрация и никой не го чу за това, че няма да допусне тази музика. Тук обаче се действаше, пипаше здраво в това отношение. Завършвате до 89-та. Рано ли още да кажете какво мислите за българската демокрация? Или ще напишете продължение на книгата? Аз много в тази книга за политика имам анализи, имам неща, които обаче са по-скоро история, отколкото политика. Много не съм се спирал на тая тема и наистина нищо чудно да взема да продължа нататък. Защото трябва да се каже нещо и по този въпрос. За мен това е нещо, как да кажа. Разбира се, че в сравнение с това време може да се каже, че това е някаква демокрация, но тя е доста, как да кажа, демокрация от латиноамерикански тип. Вашата книга носи един много романтичен спомен за центъра на София. Да. Дали днес центърът на София задава тона в България, както тогава? Не знам, аз специално имам впечатление, че и това впечатление също се оказва в последствие, че е по-грешно, че публиката, която идва по нашите концерти, тя беше многохилядна, е на нашето мнение по тези въпроси. Нали? И тя наистина беше на нашето мнение, но се оказва малцинство в сравнение с Андрешковците, Байганевците и Хитър Петровците. Накрая един въпрос към всички. Съгласен ли сте, че компромисът има тъмни страни? Има какво? Тъмна страна. Зависи от компромиса. Аз ще кажа точно както казва Петко Георгиев, с който от години се познаваме и винаги съм споделял това, което той казва и сега го споделям отново. И компромисът трябва да бъде разумен и когато е разумен, е полезен. Тези тъмните компромиси, в които нещата се уреждат под масата, ги знам много добре и ги познавам и за тях съм писал в книгата. Например, в Златния Орфей имаше много такива. Но сега Златния Орфей все пак е нещо сравнително, което не може толкова много да навреди. А пък в дадения случай компромисите, този тип компромиси носят голяма вреда. Една дума от всички? Има добри компромиси. Аз говорих по тази тема. Нещо друго искам да кажа и да се върна, впрочем, към вашия репортаж, ако ми разрешите съвсем за кратко. Аз не съм съгласен с това проповядване на делението между ние хората, пък те политиците. Ние хората и те политиците сме едни и същи хора. Да, и аз съм човек. И всички сме хора. И обвиненията така на едро
те са виновни да дойдат да ни оправят, са време, са обвинени от времето на социализма и на феодализма. Когато един гражданин иска да му се оправи живота, си го взема в ръцете, а не се жалва. Както видяхме и там. Точно така. Като слушах господин Маричков и господин Гургиев, се сетих, че като че ли в едноизмерения човек на Маркузе имаше една реплика, да не цитирам точно, може би не, че генерализацията е майката на манипулацията. Много, много умен цитат, доста приложим към съвременния свят. Дали компромиса има тъмна страна? Има. Има. В името на компромис могат да бъдат оправдани всякакви безобразия. Освен това, не бива да се правят компромиси, които не са разбрани. Господин Милков, последна дума. Аз мисля, че имаме шанс да завършим консенсусно. Аз също смятам, че компромис с каузи, компромис с принципи, компромис с идеи, по принцип не трябва да има. Благодаря ви. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.